Началото на май, 0 градуса и дъжд, и ако си мислиш, че днес и малкото слънце ще оправи посевите ти, май жестоко се лъжиш. Ето я мръсната тайна, която големите компании за торове крият от теб точно в този момент. Сега всички търговци ще започнат да ти звънят и да ти казват: хвърляй азот, пръскай с химия и фунгициди, за да можеш да спреш гниенето. Пълни глупости, растението ти в момента е в шок, влязло е в кома. Ако го наблъскаш с тежка химия в момента, то не просто няма да я усвои, а ще го стресираш допълнително и дори можеш да го убиеш. В момента посевите ти не се хранят и буквално се борят за глътка въздух. И сега като се замисля, нас малките производители с по 5-10 декара ни остави. Ако ни удари сланата или пък ни изгния продукцията заради влажното време, ще се оправим някак. Но те и са стотици, дори хиляди декари площ производители, зърнопроизводители, те да му мислят, там положението е различно. Точно за това ви давам решението, което веднага ще вдигне реколтата ви на крака. Това не е обикновен тор, това са свободни аминокиселини, които даваш на растението на секундата. Растението не хаби никаква енергия да ги преработва. То ги взема на готово и започва веднага да лепи скъсаните клетки. Буквално затваря вратата на гниенето и рестартира растежа. Слагаш го в пръскачката с фунгицида и правиш бруталната защита, а ако искаш да се здобиеш с него, линка е в профила.